Новини и събития на живо. Проверени факти, удобни функционалности. Свали обновеното приложение БНТ News. Добро утро, часът е 9. Вие сте с Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Поредно чудо са спасени в Турция след разрушителните земетресения от миналата седмица. 198 часа след най-силните трусове. Двама души бяха спасени от руините. 17-годишният Мохамед и още един мъж бяха извадени живи от бетонните отломки на многоетажен блок в провинция Кахраман Мараш, съобщава CNN Turk. 181 часа след труса вчера пък братята Харун на 8 и Еюфан на 15 бяха спасени в Турция. Турският вице-президент Фуат Октай съобщи, че 574 деца са открити под руините и нямат оцелели родители. Спасителните екипи постепенно прекратяват операциите по издирване на оцелели и фокусират вниманието си върху хуманитарното бедствие след земетресенията, при които загинаха близо 40 000 души в Турция и Сирия. Заради тежките условия в турския град Адаяман започна да се разпространява краста. Междувременно Сирия ще отвори още два гранични пункта по границата си с Турция, през които да преминават камиони с хуманитарна помощ. Това е решено на среща при закрити врата на Съвета за сигурност на ООН, съобщи заместник генералния секретар, отговаря за хуманитарните въпроси Мартин Грифис. Той пристигна в Алепо на фона на сериозни критики за забавенията на помощта за справяне с последиците от разрушителните земетресения. Спасителите в Газиантеп ще продължат да търсят хора по руините, докато има и най-малка надежда. Деница и Бюкюджу, българка, която живее там, разказа пред българската национална телевизия, че се надява да има наказани колкото и малко да е облегчението за пострадалите хора. Отчаянието там започва да става все по-силно, защото хиляди са останали без дом и работа. Специално в Газиантеп има два случая на арест за двете сгради, които някои от сградите, които рухнаха, две от тях, има твърдение, че са отрязани колоните в подземните етажи с цел да бъде спечелено пространство за кулите и за стоките. Тук нататък всички ще бъдат по-внимателни, когато се изграждат сградите и ще няма да действат през пръсти, надявам се. Всеки ще се върши работата по-съвестно. Политика от нашата страна. Продължаваме промяната и Демократична България ще внесат документи за регистрация за общо явяване на предсрочните парламентарни избори. Двете политически формации вече подписаха споразумение, в което заявяват, че поемат ангажимент заедно да продължат демократичната промяна. В предишното народно събрание двете партии бяха представени от съответно 53 и 20 народни представители, което беше далеч от необходимото мнозинство за провеждане на политики и излъчване на правителство. В студиото на денят започва Калина Константинова от Продължаваме промяната уточни, че основната цел на новото обединение е в следващото народно събрание да заемат 121 депутатски места. Явно се заяви в предишния парламент и вие видяхте по всички законопроекти, свързани с съдебна реформа, свързани с контрол над главния прокурор, свързани с реформата на антикорупционния орган. Там ние имахме среща с Демократична България и всички останали партии или се въздържаха, или гласуваха против. И се обявиха против в предишния парламент. Така че това е онази, това е центъра на нашата платформа, около която ще се обединим. Американски военни откриха сензорите на сваления предполагаем китайски разузнавателен балон, който беше засечен да лети над Съединените щати. От Пентагона публикуваха снимки на откритите сензори в Атлантическия океан. ФБР изследва останките от балона, който според Вашингтон е използван за шпионаж на секретни военни обекти, и сред останките и антената на балона дълга около 10 метра. Общо 4 балона са свалени от 4 февруари. Насам първият засечен не е голям, но останалите 3, които летяха над Аляска, Канада и американско-канадската граница, са по-малки, не толкова сложни и са летяли по-ниско. И до момента Съединените щати не дават информация какви са точно обектите и чия собственост са. Министърът на отбраната Лойд Остин успокои, че обектите не представляват риск за хората.
оставаме на територията на Съединените щати. Най-малко 3 души са убити, а 5 са ранени при стрелба в университета в Мичиган. Полицията отцепи кампуса и след издирване на стрелеца беше съобщено, че той е починал след като се е пострелял. В Туитър беше съобщено за стрелба на две места близо до академичната сграда Бърки Хол и до залата за атлети. Няколко сгради в кампуса бяха евакуирани и обявени за безопасни 2 часа след стрелбата. Полицията съобщава, че извършителят е един. Описване като нисък мъж с маска, самоличността му все още се установява. 50 000 студенти живеят в кампуса на университета в Мичиган. Отменени са всички учебни занятия за следващите 48 часа. Мотивите за нападението все още не са известни. Българският изследователски кораб Свети Свети Кирил и Методий достигна до своята цел остров Ливингстън. 2 гайди огласиха залива Емона пред българската база на острова. Гайдите на Марчо Пълнов от логистичния екип на антарктическата експедиция и Желю Митев, механик на кораба, озвучиха величествената гледка. Веднага след като пусна котва, екипажът започна да разтоварва провизии и апаратура, така очаквани от нашата и от испанската бази. Работата продължи до късно през нощта, така 2 години и половина след закупуването си изследователския кораб достигна бреговете на Антарктида. Екип на Българската национална телевизия пътува с учените от експедицията на Ледения континент. Още новини може да откриете на сайта ни bntnews.bg. Желаем ви приятен ден! Здравейте! Все по-топло ще бъде времето през следващите дни. Повишение се очаква и при минималните, и при максималните температури. Тази сутрин навън ще е между минус 4 и плюс 1, а максималните температури за деня ще са от 6 до 11 градуса. Ще преобладава слънчево време, но ще бъде ветровито с умерен вятър от запад-северо-запад. Още по-ветровито ще бъде в планините, ще духа силен вятър от север-северо-запад. Облачността ще бъде променлива, но само на отделни места е възможно да превали слаб сняг. И през следващите дни затоплянето ще продължи, ще бъде слънчево сутрин на отделни места с мъгли. Вероятност за превалявания при тези температури навсякъде от дъжд има в събота, когато и максималните температури слабо ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден! За да успееш днес, трябва да научиш първи, да провериш фактите, да подредиш важното, да владееш времето. За теб усъвършенствахме нашето новинарско приложение. Ти винаги искаш да си в епицентъра на събитията и можеш да избереш аудиострима на БНТ. Така получаваш достъп навсякъде, за да можеш да слушаш ефира на БНТ 1. Свали безплатно обновеното приложение БНТ News и използвай новите функционалности по всяко време, където и да си. Споделяме важното!